Терен 3Б, сме на почивката, там играят Перо и Стара Загора срещу Пиринсът и Разлог. По резултата на полувремето 8 на 0. Трезвием камера за по на другите матчи. Ника, пак си препил с бира. Гледай мача. Ето, его е, рожденника. Вече пием по една бира с него, обещава съм. Айде ми так, не се отказвай. Аре, Макси, влезни му, бе. Ще като бар се играт. Тики таката. Давай, стой, че. Ай, брат. Ей,
Jug, stiga, ve. Nema ništa, nema. Ara Juka. Pašne. To šutno. Sada, sada, sada.